Вие стоите пред градината си. В ръцете ви е права лопата. Студена, тежка стомана. Мислите си, че се готвите да дадете живот. Но се лъжете. Днес ще говорим за най-голямата грешка, която допускате. Грешка, която ви коства половината реколта. Това е ритуал, предаван от баща на син. Пролет и есен. Вие забивате лопатата в земята. Обръщате. Трошите буците. Мислите, че помагате. Че разрохвате почвата. Че я проветрявате. Това са лъжи, които сте приели за истина. Всеки път, когато обръщате земята, вие обявявате война. Война на милиарди невидими работници, които градят плодородието. Бактерии, гъби, червеи. Цяла подземна армия, която работи за вас. Безплатно. Тези същества създават структура. Те лепят почвените частици, образувайки малки тунели и кухини. Това е естествената аерация. Това е гъбата, която задържа водата. Вие с вашата лопата я разрушавате. Представете си, че вашият дом е на 2 етажа. На горния етаж живеят тези, които се нуждаят от кислород, аеробните бактерии. На долния, в мазето, живеят тези, които умират от него, анаеробните. С лопатата вие обръщате къщата им на опаки. Изкарвате обитателите на мазето на слънце, където те умират. А тези от горния етаж заравяте дълбоко, където се задушават. Вие извършвате масово убийство. Всяка пролет. Резултатът. Почвата губи структурата си. Сбива се. При първия силен дъжд тя се превръща в кал, а после в бетонна кора. Водата не попива. Корените се задушават. И плевелите. О да, плевелите. Тяхното семе спи дълбоко в земята, чакайки своя миг. Вашата лопата е будилникът им. Вие ги изваждате на светло, давате им шанс да покълнат. Вие сами си създавате работа. Спрете. Просто спрете да копаете. Има по-добър начин. По-стар начин. Начинът на природата. Нарича се метод без копан. Или мулчиране. Не е нова мода. Това е забравената мъдрост на нашите дядовци. Те не са имали време за безсмислен труд. Принципът е елементарен. Хранете почвата отгоре. Точно както го прави гората. Никой не ходи да прекопава гората, нали? А там всичко расте в изобилие. Ето как да започнете. Стъпка първа. Покрийте. Ако започвате върху затревена площ, не я копайте. Просто я задушете. Използвайте обикновен картон. Без цветни мастила, без тиксо. Намокрете го добре. Това е бариерата, която ще спре светлината и ще убие тревата и плевелите отдолу. Стъпка втора. Нахранете. Върху мокрия картон сложете дебел слой органична материя. Поне от 10 до 15 см. Какво да използвате? Компост. Добре огнил оборски тор. Листовка. Нарязана слама. Всичко, което някога е било живо, ще нахрани бъдещия ви живот. Този слой е вашият нов горен почвен слой. Той ще пази влагата, ще потиска плевелите и бавно ще се разгражда, хранейки армията под него. Стъпка трета. Съдете. Можете да съдите веднага. За по-големи растения, като домати или тиквички, просто направете дупка в слоя компост и картон и поставете разсада. За семена, просто ги засейте в горния слой компост. Техните корени лесно ще пробият омекналия картон и ще намерят пътя си надолу, следвайки каналите, създадени от червеите. Какво се случва отдолу? Червеите и микроорганизмите са в пиршество. Те идват отдолу, привлечени от картона и компоста. Те разграждат всичко, пренасяйки хранителните вещества надълбоко. Те вършат копаенето вместо вас. Но тяхната работа е прецизна, хирургическа. Те не рушат, а градят. Създават плодородие, което трае. Ползите са незабавни. Първо, по-малко работа. Край на болките в гърба. Вашата градина работи за вас, не вие за нея. Второ, по-малко поливане. Мулчът действа като гъба. Той задържа сутрешната роса и дъждовната вода, предпазвайки почвата от изсушаване. Водата отива при корените, не се изпарява в небето. Трето, почти никакви плевели. Дебелият слой мулч не им дава светлина. Малкото, които успеят да пробият, са слаби и се отскубват с едно движение на пръстите. Край на безкрайното плевене. И най-важното – по-добра реколта. Растенията ви имат всичко, от което се нуждаят. Постоянна влага, постоянен приток на хранителни вещества, жива почва, която диша и ги защитава от болести. Всяка година просто добавяте нов тънък слой компост отгоре. Това е всичко.
Не копаете, не обръщате, само добавяте. С всяка година почвата ви става по-дълбока, по-тъмна, по-плодородна. Това не е магия, това е биология. Това е уважение към земята. Тя знае как да се грижи за себе си. Вашата работа не е да се борите с нея, а да й помогнете. За това, следващия път, когато вземете лопатата, спрете, помислете. Дали ще рушите или ще градите, изборът е ваш, но вашата реколта зависи от него. Природата е дала решение. Просто трябва да се научим да слушаме. За повече забравени истини за вашата градина, абонирайте се за нашия канал. Следващия път ще ви покажем как да си направите компост, който е черното злато за всяко растение.